Какво е първото нещо, което трябва да направите, за да започнете да управлявате умно парите си? Финансова снимка на вашия живот. Какво означава това? Може да си вземете един лист хартия или една хубава тетрадка, да си отделите няколко минути, може би 15-20, и да разделите приходите, разходите, и сега ще ви кажа как точно. Първо, записвате абсолютно всички доходи, които имате. Може да са само от заплата, бизнеси, странични доходи, инвестиции и така нататък. Записвате всички доходи от едната страна. От другата страна записвате разходите си, къде отиват парите ни. Като разходите се разделят на 3 части. Фиксирани разходи, като наем, кредит, сметки и така нататък. Променливи разходи. Храната също може да бъде променлив разход, така че имаме ги всеки месец, но те се променят. Може да и ви фиксиран разход, зависи ако ядете едно и също всеки месец. Транспорт, забавление. Това също е в променливите разходи. Непланирани разходи. Спешни ситуации. Може би да ви изникват и всеки месец такива непредвидени разходи, така че е добре да си ги записвате и тях задължително. И третата графа е дългове и спестяване. Тоест, записвате си колко дължите, абсолютно целият размер на всички кредити и кредитни карти, които имате, лизинги и така нататък, какви спестявания или инвестиции вече имате и къде са. Направете тези 3 стъпки и в следващото видео ще ви кажа какво е следващото нещо, което трябва да направите. Първото е финансовата снимка на вашия живот. До скоро!